Здравейте! В това видео ще ви покажа мачете Extreme, произведена от немската фирма Maxlux, от серията Maxlux Outdoor, която е предназначена специално за неща, които бихте могли да използвате сред природата и по-скоро са насочени към почитателите на туризма и къмпингуването. Първо, нераждаема стомана 440, която е покрита изцяло с специално черно покритие, което предпазва стоманата от корозия или нараняване. Гладко заточено в цялата си долна част, с удобна дръжка, с добавени дървени детайли, захванати с нитове, като отзад имате гард също, който предпазва изхлузването на мачетето. Тук има дупка добавена, към която може да сложите връзка, да прикрепите към китката си и по този начин да предотвратите изпускане на мачетето. Виждате, то е с така нестандартна форма за повечето инструменти от този тип. Това е направено именно за да може инерцията и тежестта на удара да пада върху тази част, която е изпъкналата, за да може по-лесно да се сече. Това е много удобно при събирането на дърва, както и при рязането на дебели кости и на по-големи животни. Виждате, тук също е заточено за максимално удобно боравене в гората. Тук има тънка, свитна серетация, по-свитно назъбване. Удобно е за рязане на тънки кости, на въжета, сухожилия и прочие. Ето тук обаче виждаме вече голямо назъбване. Това е трион с чепраз в ляво и в дясно. Наистина удобен за рязане и стабилен. Виждате 4 мм дебелина на стоманата. Тя не може да се огъне, както стандартните триони. Тук отзад има и добавена отварачка, за да може да отворите храната си. Един наистина добър вариант за любителите на преходите след природата и къмпингуването. Канията, виждате как се отваря широко, за да може да се вади лесно и бързо при нужда. Тук са добавени нитове, които не позволяват на мачетото да среже канията и по този начин мачетото да стане използваемо, защото не може да го носите с вас. Това е наистина доста важно. Виждате, след като сложим мачетото в канията, залепваме този колан тук и в задната си част към дръжката също залепваме това коланче, за да не може да изпадне. Удобен е за носене на колан, като може да добавите втори колан, който да го вържете през бедрото по този начин, за да предотвратите удране или местене наляво и надясно, когато ходите.